Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал, където обсъждаме всичко свързано с астрологията, личностното и духовното израстване. Днес ще си поговорим за едно важно астрологично събитие – пълнолунието в знак Лъв. Това е момент на кулминация, на силни емоции и промени, които могат да засегнат важни аспекти от живота ни. Пълнолунието е момент на опозиция между Слънцето и Луната. Вътрешният ни свят и нашето аз са в сблъсък. Това е време за осъзнаване, завършек или рязка промяна. В този период може да изпитаме интензивни емоции и нужда от действие. Лъвът е знак на себеизразяването, смелостта и признанието. Управляван от Слънцето, той иска да блести, да бъде забелязван и да вдъхновява. Това пълнолуние ще ни помогне да осъзнаем кои сме ние в очите на другите. Дали изразяваме себе си автентично? От какво трябва да се освободим, за да се развием? Луната в Лъв е на асцендента. Това означава, че начинът, по който се представяме пред света, ще бъде осветен. Слънцето и Меркурий във Водолей се намират в седми астрологичен дом. Тук ще се акцентират нашите връзки – лични, социални или делови. Но по-интересното е напрегнатия аспект с планетата Уран, високо горе в 10-ти астрологичен дом, където е нашия социален статус и кариера. Очаквайте изненадващи промени, които могат да включват неочаквано развитие в работата, раздели или нови партньорства, освобождаване от стари модели на поведение. Как да се справим с тази мощна енергия? Ето няколко съвета. Позволете си да изразите себе си без страх. Било то чрез социална изява, лични разговори или чрез изкуство. Бъдете отворени за промяна. Не се страхувайте да скъсате с хора, ситуации или модели, които вече не ви служат. Работете и с себеоценката си. Пълнолунието в Лъв ни учи да се обичаме и уважаваме. Доверете се и на интуицията си. Може да получите неочаквано прозрение, било то чрез сънища или интуитивни усещания. Това пълнолуние е шанс за ново начало и израстване. Използвайте го, за да освободите старата енергия и да направите крачка към най-добрата си версия. Ако искате по-детайлно разбиране на вашата лична астрологична карта, запазете си консултация с мен. Ще оставя информация долу в описанието. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, както и да ми оставите коментар как усещате това пълнолуние.